Сухата храна е вредна за вашето куче. Да, бе, да! Някакви търговци казват не на гранулите, за да могат да продават различни диети като суровото хранене. Това е некоректно, за това ще предоставим факти, които да разбулят тези митове. Най-големия мит е, че дехидратираните меса и протеини в сухите храни нямат хранителна стойност и били направени от пера, човки, копита, кръв и какво ли още не. Това е пълна глупост. Има си контролни органи, които регулират това. В Америка това е АВКО, а в Европа ФЕЙДИАВ. Техните регулации напълно изключват употребата на подобни суровини. По закон и дефиниция, ако на етикета пише дехидратирано месо, това означава, че е използвано само месо и минимално количество кости. Ако обаче пише дехидратиран протеин, това диктува употребата на месо и субпродукти. Субпродуктите дори са регулирани и до големите органи на коремната кухина, та дори изключват червата. Друг популярен мит е, че сухата храна е лишена от хранителна стойност, тъй като се готви на много високи градуси. Това няма как да бъде вярно, ето защо. Процеса на екструзия, който готви гранулите, използва 100 до 150 градуса за много кратко време. Та ние вкъщи готвим мусаката на по-високи градуси. Тя денатурализирана ли е? Истината е точно обратната. Сухата храна е много по-концентрирана на хранителни вещества от суровата или консервираната, тъй като е дехидратирана. Това ще рече, че от нея е извадена водата, а другите имат между 60 и 80% вода в състава си. Освен това, чрез термичната обработка са елиминирани всички опасни бактерии, които могат да се срещат в суровата храна. Третия най-популярен мит е, че гранулите са ултрапреработените, дори били, видиш ли, фастфуд за кучета. Да, те се преработват, но процесът е супер семпъл и целта му е да осигури всички необходими хранителни вещества за животните. Нека ви разкажа как става всичко. Всички нужни съставки се събират на едно място и се смиват еднородно. След това влизат във фурната или така наречения екструдер, който ги готви и изкарва през матрица, която нарязва гранулите на правилната форма. Следва охлаждане и дообогатяване на гранулите с витамини, минерали и мазнини, което запазва тяхната хранителна стойност. Всичко казано в това видео е със законова и научна обосновка, а източниците са достъпни за всеки и не са просто ChatGPT. Ако някой се опитва да ви убеждава в подобни митове и легенди, винаги настоявайте за научни факти и техните източници, иначе си остава една жена в банята каза.